Уважаеми зрители, тази вечер мой гост ще бъде една млада българка. Тя започва кариерата си като модел на световно известни марки за бельо. Дефилира в Милано, в Париж, в Индия, в Китай, но всъщност тя има и друго поприще. Тя става актьор. Във филма Хелбой е дубльорка на Мила Йовович, а в Рамбо Последна кръв играе ролята на отвлечено момиче. Представям ви Нели Чунчукова. Здравейте, госпожо. Здравейте. Здравейте. Здрасти. Много сте красива. Благодаря. Имам си приятел обаче. Да, моля? Имам си приятел. Предупредиха ме. Чакай да сега. На твърдението много сте красива, отговор имам си приятел. Ами екипа ме предупредиха, така че... Моля? Екипа ме предупредиха. Кой екип? Твоя? Кой точно екип? Кой как се казва? Как се казва той? Кой ви каза? Не издавам имена, просто... Госпожо, аз не си търся приятелка по телевизията. Искам да ме разберете много правилно. Просто ние в момента с вас, за мен е професионално, за вас вие, това е част от вашата личния ви свят, кариера и така нататък. Но какво общо има това, че вие си... Кой ви е приятел? Тайна не издавам. Какво значи тайна, бе, госпожо, че няма тайни? Вие веднага информирахте всички, които гледат, 3-4 души, които гледат нашата телевизия и 50 души в публиката, както и моя екип, че вие си имате приятел. Какво като си имате приятел? Аз па си нямам приятел. Защо? Каква е причина? Не да знам. Как да ви кажа? Не ми дава. Това е... Аз имам към него много силни чувства. Това е собственика и главен редактор на ПИК. Той се казва Недялко Недялков. Не на ПИК, извинявам се. А на какво е? На ПИК. На МИК ли? На тип. ПИК ли на казва? ТИК. Не бе, на ПИК. Извинявам се. Да, ПИК. Той е моя обект на моята любов, но от много време нямаме... любов, ясно. Да, нямаме... Рано или късно ще ми пристане, но все още ми бяга и за сега сме далеч един от друг. И поради тази причина аз не мога да ви кажа, аз имам приятел, а вие си имате. Да. Вашия приятел какъв е? Обикновено момче, не но може специален. Това, не може не, това. Абсолютно. Толкова красива жена, обикновено момче. Също той е много необикновен. красив. Моля? Много красив, много добър. Красив? Да. Важно ли един мъж да е красив? За Ето аз съм грозен и всеки ден, като се погледна, ми става кофти. Няма значение един мъж дали е красив или е грозен, или аз греша. Ами аз харесвам красиви мъже, съжалявам. Красиви мъже? Да. За мен какво е означава да бъде... красив мъж? Кажете, тук съзирате ли наоколо в тази част? Само като попитах и те умряха от смях. Виждате ли някой красавец, изключая ба Иван? Той е най-красивият сред нас. Иване, тяло на Аполон, лице на Джокондата. Да кажа на госпожата, че не съм красавица. Не е госпожа, бе, тя е госпожа. Госпожицата, да. Тук вече ме загуби с госпожа. Не. Защо е важно един мъж да е красив? Секси има различни критерии. Аз харесвам красиви момчета. Какво? Просто харесвам красиви момчета. Красиви момчета. Да. Къде го намерихте това? Сини очи. Ами ние сме заедно от училище от 12 клас, така че... В 12 клас се го намери. Да. Не е ли време да го зарежете? Ами... Жените така правят. Значи, вие сега... така е. Колко време? Вече цяла година сте приятели. Време е да го зарежете. Не, доста време. Доста повече. Как доста? Вие 12 клас сте завършили миналата година. Да, добър опит. Млада и красива. Да, аз така правя. Започвам с комплименти. Невероятно коса имате. Просто изключително. Как я правите? Къдрите я с машали или просто... Не, естествено къдрава. Естествено къдрава е вашата коса. Да, и моята е така. Моята е естествено къдрава. Коя година? Да, коя година? Миналия век. Както и да е. Значи, вашия приятел сте заедно от 12 клас. Да, така. Вие твърдите, че това е било отдавна. Край с него. Значи, той да си ходи. Трябва ви друг приятел. Да направим конкурс. Няма да правим конкурс. Няма нужда. Ние не правим конкурс за такива неща. Добре, не ви ли е необходимо някой приятел, който да ви обръща повече внимание по друг начин, да се грижи за вас, вие да бъдете принцеса, да бъдете на върха на щастието? Нещо такова? Не, аз честно казвам съм повече... Добре, вашия приятел може ли ви прати на Малдивите? Не, но за мен... Чакайте, не, само ми отговорете еднозначно. Може ли или не може? С доста усилия може и да може, с доста може и да може, лишения. ма не сте сигурна. Значи вие не ми отговаряте твърдо. Може ли вашия незнаен приятел да ви прати на Малдивите, после на друг курорт, после пак на Малдивите, после пак на друг курорт и въобще да ви кара да живеете като принцеса? Не може, но аз не търся. Аз мога!
Аз мога! Мога! Ама си на работа. Ама съм на работа, да. Мога, сега не мога. Добре, как вие... Да спрем да говорим за вашия приятел. Той се обиди ли сега? Може ли само да кажа нещо? Може би... Съм супер щастлива, че съм тук, защото като бях малко си играх с моята сестра на шоуто на Слави. И... Това аз бях Това е доста... империята отвръща на удара, Евгений. Значи, виж, аз засегнах с приятели и тя като малка си играехме. С кого си играехме? С моята сестра си играхме на шоуто на Слави. Къде е вашата сестричка сега? То тя беше Славито, аз бях госта и се карахме кой да е госта. Никой не искаше да е Слави. Добре. Окей, да го приемем, че просто така е било, като сте била малка. Да. Сега вече сте пораснали. Сега се радвам, че съм в шоуто. Вашата сестра пораснала ли е? Ами, да. Да. А тя с какво се занимава? Сестра ми работи в едно кафе. В едно кафе. А има ли си приятел? Да. И А, тя отскоро... стига, бе! Доскоро Къде бе, непрекъснато, бе? Доскоро нямаше, но сега си има. Къде го намери? Ами той е приятел на моя приятел. Вие някаква мафия ли сте там, вашето семейство? Бе? Абсолютно, да. Приятеля на вашия приятел. Да, Добре, приятел отново му започваме. А приятеля на вашата сестра може ли да я прати на почивка на Малдивите? Не, ние не сме такъв... Не може, аз мога! А вие не щете да ходите на Малдивите? Не, ние не сме такъв тип момичета. А какъв тип момичета сте? Вие сте ученолюбиви, събота, неделя в библиотеката. Не, Значи, просто... като започнете сутрин, почнете да четете, да учите вечерта, когато приключите работа, започнете да четете научно-популярни книги. Събота, неделя в библиотеката, никакви Малдиви. Най-много да отидете до Шкорпиловци, лятото на морето и не ходите на никакви Малдиви. Не, ние по-скоро сме феминистично настроени момичета. Феминистки, обичаме Значи сте да си намерили постигаме... приятели, които да ядат бой. Вие сте Да, мъже феминистки. под Чехова, точно Да, така. вие сте доминантни. Абсолютно, да. Строги господарки. Да. О, Това е нашия стил. това е много яко. Готино е, да. Жестоко, да, много е готино. А с какво се занимава вашия приятел? Той е IT специалист. IT специалист. Да. Ще взимат добри заплати IT специалист. Сега ме изкара, че съм за търсачка. Ти си направо си меркантилна, да ти кажа. Намерила си някакъв младеж, който взима хубави кинти. Аз бях с него преди да стане IT специалист, така че не можеш да му обвиниш. Да, значи той е вашата възраст. Да, колкото мен, да. Абсолютен малък такъв. Той е малък, много малък. Не е ли по-добре един по-възрастен мъж, който е в състояние да ви така и за живота, и за въобще да ви разясни някои неща, философски, въобще и на Малдивите. Добре, няма значение. Аз знам, че сега са модерни такъв тип момичета, които търсят богати чичковци да им оправят живот, само че... На какво се смееш, бе? Пенсионер? Добре, аз мога ли да попитам нещо? Не, ти да си водеш. Не съм просто. Да си водеш, не си водеш, нали? Тогава няма какво да питаш. Както виждаш, тя е феминистки настроена и е въобще в състояние да иронизира и въобще не ти трябва. Трябва ти кротко момиче. Моля? Не, исках да попитам нейния приятел дали е водил на вършец някога. Не е ли? Какво да правят на вършец, бе? Аз мога да те заведа, да знаеш. На вършец? Аз мога в Подрия. Айде! Санаториум. Те казах, ти не се опазваш. Добре. Откъде идва тая фамилия, скъпа, прекрасна красавице? Ами... Чунчукова, откъде фамилията идва? ми е много рядка. Обикновено хора, които я носят, са мои роднини. Нали? Братовчеди, да. Да. Няма шанс да не ми е роднина. Добре. Баба ми е разказала, че идва от турско родство, когато българите бягали от градовете и от селата и някое момченце си играло с два камъка и казало чук-чук и казало чунчук след това и оттам произхожда фамилията. Това баба ми го е казвала, не знам. От чук-чук. Да. Добре. Интересно е. Много интересно. Идва от чук-чук, а после е станало чунчук. Абсолютно да. Да. Добре, а как така ти успяваш? Аз толкова усилия полагам и се не ми се получава, и то познавам толкова хора и са ми гостували, и в Холивуд съм никой. Аз съм нищо. За тях не съществувам. А ти си снимала и в Рамбо и си дублерка на Мила Йовович. Как стана в Рамбо цялата работа?
Ами в Рамбо една от кастинг директорките ми се обади и ми каза за кастинга. Трябваше момиче, което да изиграе отвлечено момиче, но мексиканка. Аз първо се зарадвах супер много, после осъзнах, че изобщо не приличам на мексиканка. И в деня на кастинга си сложих по-тъмен фондюте, напръсках си косата с черен спрей, сложих си подплънки да изглеждам по-напръщяла. Но въпреки това не спечелих кастинга. Според тебе ти не си достатъчно напръщяла, за така ли? мексиканка не. И искаше да напръщиш. Абсолютно, да. Добре, а твой приятел не се ли вълнува от това, че ти не си напръщяла? Той си ме харесва каквато съм, няма проблем. Абе нещо, той все повече го обезличаваш, твой приятел. Аз не искам много да влизаме в спор, но все по-такъв няма значение. Имам ли, нямам ли, напръщяла ли съм, какво съм, що съм, той ме слуша и толкова. Това ли е най-важното, да е напръщяла жената? Да ти кажа, не е лошо. По принцип. Не е лошо една жена да е напръщяла и ти сама си го разбрала, когато си отишла да снимаш мексиканка. Чакай, не слушаш историята. Отрязаха ме на кастинга, но ми се обадиха една седмица след това. Нещо се беше случило на терен, някаква промяна и трябваше да отида да снимам в последния момент. Да. Така че в крайна сметка се снимах във филма, въпреки че не съм напръщяла. А беше ли напръщяла на филма или? Не бях. Точно това ти казвам, че не е нужно да си напръщяла. Мислила ли си за силикон? Не, аз съм... Не? Това отвръщава ли те? Аз съм привърженик на естествено изглеждащите момичета. Кое изглежда неестествено? Големите гърди изглеждат неестествено. Гърдите, устата, за мен това е изключително. Гърдите, устата изглеждат неестествено. Когато има някаква намеса, силикон и такива неща, хиалурон... Гърдите, устата са важни. И други неща са важни, но не мога да ги кажа така рязко изведнъж. Важни са тия неща. Ти не искаш да си слагаш силикон. Не. Но той твой приятел не може да си го позволи. Жалко. Не е това причината. Мислиш ли? Да, смятам, че моите ако ти се прииска да ходиш на Малдивите и си смениш отношенията към силикона, и може, аз до тогава, ако не съм умрял, нали, може спокойно да си общуваме. Просто имаме много различни възгледи за всеки въпрос. Не мисля, че ще се получи между нас. Между кои нас? Между мен и твоя приятел? Между мен и теб. Между мен и тебе? Да. Не си сигурен, защото твоя приятел е просто IT специалист, а аз съм просто специалист. Може пък да се получи. Къде знаеш? Защото така още в началото ме отхвърляш от играта. Може да се получи. Може да стане между тебе и мене. Какво стана ти? Как стана дублерка на Мила Йовович? Заради външния вид, защото обикновено за да си дублер на някой трябва да си неговата височина, същия тип кожа, да изглеждаш по подобен начин. Имаме снимка такава, нека да покажем. Покажете и как е дегизирана като Мила Йовович. Какъв човек е Мила Йовович? Мила Йовович е прекрасен, супер земен човек, беше много мил с мен, винаги си говореше с мен, поздравяваше ме, разказваше ми за нейните деца, което беше прекрасно, защото тя беше мой идол като тинейджър и да се запозная с нея лично и да видя, че е такъв човек. Каза ли на нея? Ти ми беше идол като тинейджър, а? Май се обиди. Кой се обиди? Че казах, че ми е била идол като тинейджър, но... Да. Знаеш аз как се разсърдих, като ми каза това за шоуто? Наистина. Сърцето ми в кръв се облива. Не знам как ще издържа до края на предаването. Съжалявам. Шегувам се. Разбира се, че се шегувам. А Мила Йовович също се е шегувала. Такива хора, те са широко скроени, познавам. Такива хора, за тях това е естествено и е съвсем нормално. И какво мислиш да правиш сега, след като така имаш подобен път, така да се каже? Мислиш ли да продължаваш по същия начин или мислиш да станеш вярна, кротка домакиня, съпруга на IT специалиста? О, не. Кротка Како домакиня. не? Како не? Кротка домакиня не е в моя стил. Никога не съм мечтала за това да се оженя и да съм домакиня, да имам 1000 деца. А за какво си мечтаеш? По-скоро за бляскава кариера. Бляскава кариера? Не на този етап, да. На този етап. Чувал съм го това от някои жени, които съм бил близък с тях. Значи на този етап, като ми кажат, и рязко се напрягам. Нали? Този етап до кога ще продължи? Травмирал си. Моля? Получил си травма от такива. Да, много съм травмиран. До кога ще продължиш така да си красива, недостъпна и с някакви IT специалисти? До кога? Не знам, не планирам живота си. За сега съм доволна от живота си, задоволена съм, така че... А продължаваш ли да си модел? Да, актьорството ми е на първо място в момента, но съм и модел освен това.
Сега, вчера беше последния си мъчен ден на първия ми филм, на който съм сценарист, късометражен филм. Какъв филм? Късометражен филм. Смятам И ти си му сценарист. Да, аз съм сценарист, колкото е невероятно да изглежда. Много си красива. Имаш си приятел, да, бе, Да. Това го уточнихме в началото. Да, уточнихме го. Добре, желая ти наистина да промениш мнението си. Желая ти да си здрава и да разбереш, че една жена е и красива, и въобще и може да си просто жена и това да е нещо ужасно, отговорно и важно. Аз също така ти желая и бляскава кариера, надявам се. Уважаеми зрители, представих ви Нели Чунчукова. Евгений? Да. Евгений? Да. Не е добре. Господин Трифонов, може ли да ви предаме нещо, което ми каза едно 12-годишно момиченце? Ако има време. Оня ден ме срещна едно дете. Къде пъта срещна едно дете? Къде ходиш ти, къде да те срещат деца? На детски кът ли беше? Не. Разхождах се в един мол. Разхождал си, ти не можеш да ходиш, бе. Правя 6000 крачки на ден, да имам крачкомер. Добре, и какво стана? Срещам момиченцето и много бех изненадан от въпроса. В мол? В мол, да. Няма значение в кой град, все едно. О. И тя ме каза, може ли ви помоля нещо? Говореше на вие. Викам, да, кажете. Попитаха на колко години, тя каза на 12. И ще избазикаш нещо с мен. Не, казвам ти какво. Просто ти казвам, какво каза детето, предавам ти го. Трябваше да го снимам. Другия път, ако има така ситуация, ще я снимам. И тя ми каза, може ли да предадете нещо на Слави Трифонов? Викам, разбира се, какво да му предам. И тя ми вика, кажете му, че интервюта са малко еднотипни. Викам, какво имаш предвид с това? Тя казала, че интервютата са малко еднотипни. И аз се попитах, какво имаш предвид с това? И тя каза, като влезе красива жена и задава едни и същи въпроси. Така ли беше днес? Моля? Така ли беше днес? Не, днес беше различно. Уважаеми дами, продължава записването за конкурса Мис Левски Г. Сигурно вече сте разбрали наградата, която съм осигурил за победителката. Наградата в конкурса Мис Левски Г е почивка за двама